Здравейте хора, аз съм Емчо. Днешното видео ще е малко по-различно. Вчера, докато се ровех в Озон, попаднах на новите води на Слави от The Clashers. Тъй като аз съм много голям фен, реших да пробвам водите и ето ги. Ето ги. Сега да ги отворим. Една чаша. Току-що пристигнаха и аз отидах да ги взема. Нямам търпение да ги пробвам. Да видим какво е сътворил. Може път е много хубаво. Сигурен съм, че не са борави така с макетно ножче. На 1 милион процента съм сигурен. Али срежи са. После, защото тати няма макетно ножче. Али досяг толкова лесно стана. Отвори ги най-сетне. А тази змия от хартия, бе. Доставям го настрани. Не се заколя с това нещо. Да, не се играете с нощчета. Ето е първата. С круша и мед. Лаш вид, да, така се казва марката. Ето го и другото. Ето го и третото. Аз най-много се вълнувам за това. И сега ще ги пробвам и трите и ще ги оценим. Първо ще започнем с това, който най-малко си мисля, че ще ми хареса, а именно с ягода. Лаш вид фокус. Пише, че има всякакви витамини и такива полезни работи, без захар. Ще си сипвам по-малко да ги пробвам. Мирише точно на вода с ягода, но може пък вкуса да е много по-хубав. Прилича се едно сте се разтворили магнези. Доста е сладичко, бая даже. Ягода и лайка е вкуса, обаче е хубаво. Не очаквах да е толкова готино, обаче е доста сладко. Ще се слагам по-малко. Добре, продължаваме с това, където и то пише, че е фрашкано с някакви витамини и минерали. Забравих да му дам оценка на това. Давам му 7-8 от 10, просто защото на мен ми е много сладко. Но лично това е мое мнение. Честно ви казвам, това според мен мирише доста гадно. Никога не съм вярвал, че ще кажа нещо такова за нещо на Слави или нещо такова за Слави. Обаче не знам с какво е. Без захар, да, круша и мед е. Не знам защо мирише така. Все едно сте отишли в гората, не брали сте всякакви лайки, чайла и някакви такива и сте ги смесили в едно и става манджа с грозде от билки и лайки. И всякакви такива. Света му е много странен за естествена напитка, смисъл, като пише, че е с всякакви. Макар че е трица с някакъв по-странен цвят. Обаче това много странно мирише. По-скоро не е гадно, ми е някакво странно. Има точно... За първ път нещо има точния вкус, на който казвате. Буквално има вкус на круша и мед. Ама точно. Хубаво е, но просто не е моето сякаш. 5-6. Просто самия вкус някак си не е моето. И това, за което аз най-много се вълнувам, е това. И то е Zero Sugar, е някакви екстракт от хибискус и аромат на мангустин, лимонова трева. Това пак е някакъв релакс. Защо мирише така странно? Само това мирише буквално на водичка с ягода. Те миришат на някакви фрашкано с някакви билки. Макар че аз това си мисля, че ще е най-хубаво. Просто най-готино ми изглежда и светя, не знам също. И това е много странно. Не мога да кажа, че гадно като това. Просто ми е странно на мен.
Добре. Това определено не е моето. Но казвам, това е мое мнение, вие може да имате много по-различно. Това има страшно много вкусна, някаква много силна билка. Не мога да позная каква е, ама на мен лично хич не ми харесва. На това му дам 2-3. Просто заради опаковката и цвета, защото е много, ама вкуса въобще не ми харесва. Другото е, че отзад на гърбовете на бутилките всеки вкус има факти. Но аз няма да ги чета, ще ги оставя за тези, които се купят напитката, така да са тайни. Тъй, че трябва да си купите напитката, за да прочетете фактите отзад. Това не знам дали да си го допивам честно. И това ще е общо взето. Абонирайте се за канала, харесайте видеото, подкрепяйте ме да правя още такива видеа. Като цяло напитките са много добри, полезни дават, че са. Вкусни са, но просто сякаш от билките не са моето. Но някой, дето обича да пие чайове или някакви такива, според мен много ще му хареса. Хайде, чао, ще се видим в другия клип.